гледате, кариерата не ми гледате, не ми гледате, аз срещу вас. Гивоя почти не ми гледат, нищо не ми гледат, искате само драфтове. Сега ще снимаме с Мартин Пеев, той ще ми избере отбора и е така. Да видим, защото драфтовете ги гледате 10 пъти повече. Що не гледате нищо друго, не знам. Запишете се в Гивоя, ако не се е записал, ама само с един коментар е фанелката. Това е. От мен е за вас. Сега моят брат Мартин Пеев ще ми избира отбор с карти. Ето го тук на екрана. Какво става, хора? Аз съм Мартин Пенев и днес наистина ще избираме на сляпо драфт на Владито, но за да е по-така готинко, ще го избираме с карти и естествено, както виждате, АСО, двойка, тройка, четворка, петица, така че да, размесвам ги и ти вече имаш формациите на екрана, нали? Имам ги формациите, да. Да, но най-лошата да ти изберем, така целият отбор да ти карам. Мръсник. Между другото, нито една не е толкова лоша, така че... Значи ще избера най-лоша, няма да се преснеш. Сигурно имаш 3 защитника или па 4-1-4-1. Има една гадна. Добре, значи хора, размесих картите. Вие видяхте, че не гледам, дори още веднъж ще ги размеся. Така, тегли третата карта подред, която е 1. 4-2-3-1, брат! 4-2-3-1, че тя е добра, бе, стига, бе! Еми, тя е добра, бе! Не се спрях, бе! Значи, какъв е то? Добре, започваме, добре, сега гледай да, и тука да си по-добър. Добре, капитана ще ти е... Капитанчето! Капитана ще е, чакай да ги разнеси, че без иска да ги видя. Капитана ти има ще... само един, който не ми харесва. Това ще е единица, брат. Еми, Кевин Де Бройне! Ма обикновена карта, бе! Е, обикновена карта. А, добре. Неймар и Суарес е, но... прилично. Доволен съм. Айде, вторият ти играч е... нападател. Тройка. Тройка, еми Санабря. Санабря. Добре, и Форм, така най-добрата карта. Така, от значи... всичките пет. Следваш... така че за сега си перфектен. Ужас, ужас. Значи много лошо се справям за сега. Следващите са сребра. Следващия ти е... пак тройка, човек. What the fuck, аз ги карам такова. Това некъв Гонзалес, Гонзалес. Това въобще няма да го ползваме. Давай на следващия десен халф. Първата карта тегля, което е петица. Петица. Ме и тука не ми харесва. А, така. Чудесно. Перфектно. Ламела. Ламела. Имахме Куардадо с перфектна карта. Да. Да, и са дефанзивните халфове. Айде, първият ти дефанзивен е четворка. О, брат, нашари ми ги страшно, Карвалио. Ай, дано, дано, дано. Направо. Следващия. Следващия ти е тройка. Беги, бей. Все по-зле става, ей! Браво, точно така трябва. Мръсник такъв. Аз вече хубаво ще става, брат. Не да се притесняваш. Хубаво, следващия е... четворка. Джеймс Милнер. Ей, Милнер е добре, бе. Лев бек ли избираш, хубаво? Да, десен бек избираме вече. Двойка. О, той е добре, Уокър. Ех, мамицата му. Значи, няма така да се разберем. Ай. Айде сега централните, те са всички. Избирам ти четворка. Имате, от Франция ми избра. Имаш Испания, имаш Англия, ти избираш Франция. Какво да му правя? Така трябва, така трябва. Правилно. Айде се! Следващия, чакай, айде, така ще ги размеша, ще взема и тази втората. Петица. Беги. Дайер от Тотнам. А, така, само лоши, само лоши. Вратаря. Цял живот лоши деца падат. Пак е петица, брат, пак е петица, вратаря. Субашич. Е, Субашич не е лош. И добре, да, ма. Да. По кемистри ще направим. Ние имаме Франция, имаме Испания, имаме Англия, имаме Португалия. Следващия вратар, брат. Вратарят ти е четворка. Направо. Пак. Абе, тези четворки и петици много ти вървят, бе. What the fuck? Урис до Дахея, Урис обаче с синя карта, така... Не него ще ползвам да ти кажа честно. Не се спрях, бе. Не можеш ли някой да не може са вратар? Доволно, доволно. Вратар, че ми избра. Айде. Следващото е 4. Абе, човек, какво се случва с тези карти, бе? 4 ли, бе? Да, бе, брат. Е, някакъв тах от... Ами тах ли е, не е ли тах, не знам какво е. Тах, мах. Не знам какво се случва с тези карти, човек. Мен се ги вижда са на камерата, само четворки и петиците са падат. Не знам какъв пъска с мен. Айде, дърпам следващата карта. Ей, тройка, всички... добре, тройка. Некъв, никъв, бата, майно то. Въобще не го знам и къв.
Еми, сорка брат. И те не ги знам какви са и те не ми вършат работа. Кой избереш? Добре, тогава... Пак чето... Абе, какво става бе? Ти само четворки бе, брат. Ето 48-50. Добре. Марто, ай следващия, въобще за сега нищо не избираш. Хубаво, ай следващия още по-зле от този, де ти избрах. Предишния ще... Кой е това? Двойка? Ще ми свърши работа. Кой е бе? Кой е бе? Баркли от темата. Не е толкова зле. Другите веха по-зле. Е, тук са от петимата, да ти кажа честно, пак ми... не са лоши. Не са лоши. No. Има твой любимец, само че вече не е твой любимец. Моя не, любимец... Не, той сега става твой любимец. Сега става твой любимец. Значи е Кристиано Роналдо, така ли? Не, не, не. Защото Кристиано Роналдо да го мразя, но... Сега ще става. А, котиката ли бе? Той ми беше любимец от преди, бе, брат. Е, отпреди ли? Да, още отпреди. Добре, Глеся, теглим тройка. Е, Вилян, не? Става! Е, какво, Вилян си? Е, да, е, добър е. Чернилката бяга се пак, какво? Decimo no al racismo. No to racism. Давай сега! Номер... едно. И от отдавна няма едно. То въобще не ми трябва, Форсберг не ми трябва. А, така. Разбърка да ти западне. Той кам ли беше? Кам? Нали? Още не ми върши работа. Следващия ти е... Вали, следващия ти е петица, брат. Петица? Абе, той от Барса, левия бек, Диние. Как ти Диние, как да, се казва? Диние, Диние. Така е, същия. От Франция ли е това? Знам го. Той е добър, не е лош. Аз съм го играл на драфта. Как ме изкушаваш аз да направя един драфт сега? И ми ще направиш? Добре, хубаво. Следващия ти е... четворка, брат. Чай да ги отворя първо. Аз ти те гля. О, се се разпили куета. Информ. 8-6. Е, бах му, мамата. Ти си направи бати. Хубавото е, че има защита. Ти си направи бати отбора, бе. Абе, какво съм наприл, бе, брат? Ще е бати мъкът. Следващото е четворка. Това на Ливърпул, вратаре. Кариас. Кариас, да, 82 или колко. Не ми върши работа, не ми трябва. Общо взето ме преба. Това е всичко, нали? И менеджер. Не, имаш още двама. А, още двама. О, значи следващия ти е петица. Не ми трябва това. А, така. Само това искам да чувам. И последния. Последния, хубави ли са? Не. А, добре. Трагични тройка. Са. Нека в него. Но то расизъм. И сега менеджери. Сега най-лошия менеджер. Да не ти дигне дори един играч. Гледай сега. Те никой не мога ми дигне нищо. Това ще е четворка. Про лига? Каква е тази? А, така. Да. Нищо да ни се върши. 81. 83 тим рейтинг. 149 склад. Ужас. Положи драф, не може да прави. Много хубаво се справи, значи. Те с карти много добра работа вършат за лоши драфтове, който му трябва да си ги наеме. Мога да му ги взема за 1-2 дена, да ми ги върне обаче после. Ето това е отбора. Марто ме съсипа. А, така. Сега какво ще направя, не знам. А, какво ще направиш? Падаш още на първия матч, толкова, колко. Стига ти толкова. Дори до половината матча рейч куита и айде, стига за епизода, предполагам, а? Нали? 5. И ще направим нов драфт. 3-4 минути, 3-4 минути епизоди и стига толкова. Все едно не е снимал, ще направим едно. Скрием от хората. Ще го измислям, ще го измислям, няма страшно. Ми Влади, пожелавам ти най-лошия късмет, който си имал до сега. Дано да ти вкарват най-късметлийските голове и да загубиш още 30-та минута си 6-0 поне. Мерси, подобно само загуби на фифата от сега до края на живота ти. Особено от мен. Ай, от тебе трудно ще стане това нещо, тъй че... Абе, губиш си от време на време си губиш. Да, няма. Само като съм разконцентриран, така печеш. Оле, разконцентриран, боже, да не показвам задни ножици на Ериксън, че още чакам да ми ги пратиш. Е, тя се изтрива, брат. Изтриса. Да. Айде, замина хубавия гол. Мале, хора... Какво да ви кажа? Беше много красив гол. Той водито го беше срам, зато и го е стрил уж. Но, уж не, без дейс. Хубаво беше гол, ама случайно. Да, съвсем случайно. Като тебе, случайно. Да. Абе, тоя има Меси, има Лаказет, има... всичко има. Ей, много кофти, брат. Само вратара му е същия. Ими, аре, почвам ги, брат. Окей, аз спирам фейскама ми.
Мерси! И да се абонират за теб, иначе ще си спра акаунта. Ще спра да снимам, няма да снимам повече. Да ти гледат там играта. Ти не мога играеш, ама не, нека те гледат. Кевин Де Бройне! Гол! Побеждаме с 1-0 в 14-та минута на срещата. Класата в отбора. Айде побеждаме! Сега пак лекичко. С този отбор трябва да се играе бавничко, да се забавя играта. Защото като тръгна да бързам, ще бъркам пасове и ще става страшно. Гледай как му отворихме! Гледай как му отворих! Деба, майка му, деба! Пу, простоти, цел живот простоти, бе. Абе, джойстика се изключи. Как го ударих? Ще бъде ли гол или е за сада? Гол е! Сбавя един! Добре! Викам малко повече, ама не така е. Живота. В фифата. Живота. Като има адреналин, трябва да викам. Сбавя един! Айде! Роналдо! Трудно е като има усреща Роналдо. Добре, че не я подаде, защото щеше да я вкара. Има Роналдо, има Меси. И тук изпуска гол. Тук се изпуска. Моя отбор не е добър. А, Марто ме преба. Това е. 2-1 през първото. 3 удара. Това е. 2 гола. Толкова. Айде, начало на второто полувреме между тези два невероятни отбора. Ще му арез нас! Да не ме подценява! И без играчи ще му играем, ей! Аре бе брат, аре застреляй го бе! О, какъв гол! Какъв гол! Аре бе си играеш, брат! Махай се от тука! 3-1! Сега трябва внимавам! Я да видим повторение, много хубав гол! Бати гол! Класата в отбора, Вилян! 3-1 за фанатика срещу някакъв Zero Skill-а! Не е за подценяване, обаче има сериозни футболисти. И затова трябва да внимавам до края. Ама тука ще му я направя ли бе? Сприя бе брат бе! Яй спри си я като хората бе, човек бе! Вместо да го отпадкаме тук с невероятен резултат, ние го бавим и накрая може да ни се върне в матч с Меси и Роналдо. Ето, как изпуснем Роналдо, така става страшно. Добре, че и той изпуска, просто не знам какво става. Имам и късмет в определени ситуации. Е, така се играе. Позряло малко. Е, тук щеше да стане сериозна грешка, но така по-добре да се забави малко темпото да. И като ти се отвори възможност да вкараш. Само че аз се изпусна. Добре. Първият е добре. 3-1. Сега ще видим втория матч. Обаче нищо не ви обещавам, хора. Трудно ми е. Бавнички са ми. Имаме класа в отбора от определени футболисти, но
Не кой знае какво. Така трябва, бавничко да се играе. Иначе с бърза игра няма как да стане. И на мен ми се играе цак, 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 обаче не става. Ема отбора. По-добър от моя. Малко. Нападателя е много сериозен. Азар също. Ще е тегав матч. Но код такова. И са прави с мен и вкарва сигурно Роналдо, Меси. А аз кой да вкарам? Кой да вкарам аз? Никой. Е тука пак. Пак моите си грешки, бе. Пак моите си грешки, бе, братко, бе. Елементарните неща. Посоките, като почнем да ги бъркам. Доспали ще дадеш, бе. Ей, ще ви убия, бе. Нищо не натискам, бе, нищо не натискам, бе. Че Бен си играе. Това да направи. Пак дупката. Еми не имам. Какво бе, овчар? Пак ти играча, нема що. Айде махи се. Второто полувреме трябва да направя нещо по въпроса, защото просто не става. Поне да е достойно. Работата отива на зле. Тъпия фанатик не играе добре. Ама не може. Его, пак съм бавничък в паса. И нормално е да те надиграят. А, много съм зле. Върти се налево, надесно, налево, надесно, аз не мога реагирам. Въобще не ми се и коментира даже. Реной върта левия налог, всичко ми е отключено, постоянно ме питате как го правя това на Кристиано Роналдо. Всичките селебрейшени са ми отключени, иначе няма как да стане. Ай, няма се отказвам. 4-1. То не играе толкова много. Четири на две. Пак повтарам. Едно. Върта левия на ок. И всички селебрейшени са ми отключени. Малко надежда в матча. 4-2. Не трябва да му изпускаме Агуеро и Азар. Просто бързината им е нечовешка в сравнение с моите футболисти. Его е, пак грешката, майка му, ще си щупа главата вече. Шапките, всичко ще фърля, бе. Не издържам. Ама нищо е тука, гледай, каква простия, бе. Аз ще ти се не знае на тебе. Не ми писна. Чай да не щупим и чаши, и уиските, и всичко. Баси хората, братко. Баси живот. Не мога играят FIFA, ама като почне да им връзва и тъпия фанатик, като почне да прави грешки, чай, че не мога да си отворим уискито.
тъпия фанатик пропуска. Ай, ай, отвори се, бе. Отвори се, че не издържам вече, бе. Деба, майка му, деба, аз деба. Некои хора, ето, грабне му играт. Играят горе-долу. Нека покажа уважение, обаче се нервирам. Не са нищо особено. За да водят с 5 на 2. Тичат им играчите и его е. Добре, спре го. За първи път. Ей, на мен да ми вържи една. Е, това да ти върже. Правиш грешка и веднага ти отнемат. Искаш да направиш нещо, може би той искаше да изчисти топката. Обаче не можа, не му фара компютъра паса и моят играч се възползва. Това при мен става 90% от головата на съперник. 3 на 5. Съжалявам, хора. И аз не искам така да става, обаче падам. Не искам да се оправдавам, не искам така да съм такъв депресант и да ми дразна, но не се получи играта, която исках в този изключителен матч. Сега ще отворим пакетите, дано поне там да има късмет. Премиум голд пак. Дали сме 15. Отваряме пакети за 13,500 или 14,500 или колко са, не знам. Премиум голд пак. Аре, с него ще почнем първо. То какво? То си е все едно и също. Късмет се си нема. Ей, ой. Кой е това? Къв е той? Дали има стойност? Едният гол пак, от който абсолютно ама нищо не очаквам. Но все пак те го отворя. Това е от мене, приятели. Гледайте колко матча имам. Даже там 15 матча са на брат ми, загубите там. Няма много матчове. Вие ме карате да играме постоянно, искате едно в едно. Нямам време, хора. Заклевам се, нямам, ама никакво време. Разберете, бе. Когато имам време, игра. И снимам, разбира се. И обработвам. Това от мене, съжалявам, че паднах на втория матч. И извинявам се. Но това е положението. А, да, да се запишете за giveaway-а, е тия фарелки, нали знаете, в клипчето там, ако искате, ако не, бейте си играте, айде, и да се абонирате за Марто, моля ви, не оставяйте нещата така, той вече си гони сериозни абонати, има си качество, всичко наред си е, сега, аз ще го уча да играя, го уча, ама нека, ще се научи и той, абонирайте си за него, айде, чао!